Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Rocket League пичове и продължаваме. Предния път се справихме много добре с две категорични победи. Бях топ плеера, но да видим днес какво ще се случи. Така, срещу кой ще играем? Срещу мамутите? Оле, боже, чайте. Не, или да. Да, срещу тях играем. Така поне мисля. Все тая, те са на седма позиция, така че... Не ме бъркат кой знае колко, но трябва да си взе матча. Така. Да започваме. Бум! Абе, звука нещо. Малко тих. Така, една секунда да го увелича само, че... Може би нищо не чувате, нямам идея защо така. Добре. А, така е малко по-добре. Пичове, трябва да съм отново топ плеера, нали знаете? Чай са. Тексито. Къде ми бушчето бе? Както не съм играл толкова време. Ох, засилвам се. Их, центрири бе, центрири бе. О, о, айде! Да! Да, завръщаме се! Не ми беше нужда кой знае колко време за да вкарам. Мале, той отзад как го бутнах. Добре му беше. Така, бустовица. Тя да не пута... Лелей! Не, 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 не! Не, удари се! О, боже! Това беше на косъм. Извадихме късмет тази ситуация. Хе-хе! Бабай, ма френд! Ух, тая как я върнах назад без да искам. Газ до дупка, няма да влиза! Така, ох, взех и той е буст, окей. Напред. Браво бе, текси. А така, напред да върви. Сега да се плъзне. Само да се плъзне. Ааа, това как е изчисти. Защо ги вършиш тия мизерия, брат? Бум. Прескочите, прескочите, а така бум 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 бум. Айде. Ааа, не. Не, не влезе! Ужас! Как не влезе, бе? Трани гол! Защото само с един... Ще бъдем под напрежение до края на матча. Але, е тия ги най-мразя. Не! Добре, изчистих я. Справихме се в тази ситуация. Изпуснах буста без дискам. Така. Сега, ако могат сами да я центрират, ще е много хубаво. Ех, избутаха се. Дем. И аз се пък разминах. Шива ми късмета, мале, аз ги убих направо от удари тия. Обаче не успявам да вкарам. О! Във вратата ли? Много далеч от истината обаче. Какво правиш във вратата? Така. Взех си бушчето. Само да го прескочи, прескочи го, прескочи го, прескочи го. Двойка! Айде! Пътувайте, ма френдс! Отново! Два гола и двата мои. Станах голмайстор на сезона. Чакай бе, брат, искам да си взема буста. А! Добре, че не оцели вратата, защото... Вътре ли? Отново не оцелвам вратата. Ааа! Абе, какво? Защо към нашата врата, бе? Леле мале, чайте да върна назад. Не стреляй! Ай, край, тая гол. Ааа! Изчистихме някакво! С задружна сила! Брат, не пипай! Айде гол! Айде гол! Ааа! Пак я извади тоя! Оцелиха някакво. Колкото да забавя така лекичко. Бушче, бушче. Абе, справяме се добре. Уф, поне не сега да е. Пък да им какво ще стане до края.
Айде напред! Абе, не отзад, бе! Айде! Yes! Хетрик, бичес! Мале старо съм професионален играч, бе, вау! Без да играя. Интересно как. Тя докоснах ли я? Не я ли докоснах? Аааа, това ми взе буста пред очите, факю, бе. Изсъхни, бе. А така. Тегли, брат. Не, не, не. И без буст ще ви вкарам, бе. Ох, това буст как го взех. Въздуха 30 секунди. Близо сме до победата. Не можеш? Их, добре, оцелия някакво. Центрирай! Центрирай! Ааа! Тука не ми се получи. Бях далеч от истината, така. Отново. 10-9. Еее, няма как да ни вкарате голче. Не, всъщност то гол има как, обаче... Няма. Класическа победа от 3-0. Йес! Така, да им сега другите. Гледайте. 5 изстрела имам и 3 гола. Каква невероятна успеваемо само. И получих кобон. Браво. Най-големия буклук. На върха сме! Да! Йес! Добре, сега играем срещу Експрес. Пак срещу седмите. Добре, не трябва да ги подценяваме. Много важен матч, абсолютно всеки матч ни е важен. И трябва да го печелим. Да започваме, пичове. Надявам се отново да бъда гол майстор на матча. Пък да видим. Ох. Леле, крайте ни вкараха. Едва 8 секунди след началото ни напълниха кошарата. Така. Окей, де. А, какъв е тоя танк, бе? What the fuck? Тука няма ли категории за килограми, бе? Не го оцелих. А пък те и така един, че го блокираха. Е, Джестър, какво правиш? Не назад, бе! Пази са! Добре, се там. Какво правиш, бе, Текс, бе? Ух, ела тук да те из... Аааа. Не, далеч! Мале, нямам буст, нямам буст, трябва ми буст. Абе, това тъска се едно тъска от Дота, някакъв свиняр тука. Тая ударих. Добре, тая оцени, дали ще влезе обаче? Как ми я пипна в последния момент? Не успях да изчиста край! Ох, какво спасяване само, браво, май френд. Какво правя аз, бе? Защо към нашата врата обръщам, бе? Аз съм ненормален. Допреди малко си керех отбора, сега го закопавам. Гледайте какво става. Не мога да изкараме топката, айде де! Е, да беше оцели вратата! Стой! Стой! Нямам буста, нямам нужния буст, фаак. Ако го имах само... Йес! Айде! Изравняваме! Ай сега ми го оставете! Плиз, плиз, плиз. Гоу, гоу, гоу! Фаак! Не ми се получи. Айде, Жестаре! Де я, мига, защо? Айде! Айде, де! Каква паника само! Каква паника от тяхна страна? О-оу, о-оу. Сега паниката ще е от наша страна обаче. А! Ей, не стана! Блокирам изстрела. God damn. Не към вратата и пастух такъв!
Добре, трябва добре изчисти горе-долу. О, време за контрадействия! Не успях да ударя. Исках да я хвана така с фалца, ама не се получи. Абе, няма ли никой на отбита, бе? Винаги трябва да има някой на отбита. Той ще центрира. Опасно! О, фак! Разкарайте топката от тука! Моля ви се! Добре, тука направихме добро комбо. Можехме да си вкараме много як автогол обаче. Добре, че не стана тази работа. Извади я. Айде, Джестър. Ех, как я извади? О, фак, ще ме прескочи топката. И това беше спасяване с гръб. Професионална работа. О! Какво ще изтване само? И сега невероятна възможност за контратака. Тексито! Тексито! О, влиза! Да! Браво, ма френд! Повеждаме! Е, това да се вижда! А сега трябва с зъби и ногти да устискаме победата. Ще бъде много добре, ако успеем да вкараме още един гол дори. Само те на нас да не вкарат. Е, та няма да влезе, нали? Той така или иначе удари. Ей, не, много лошия закачих! Много лошия закачих! Пази се, брат. Трябва ми буста. И пак не успях да ударя. А сега, сам се центрирам. Е, няма да дойде обаче до тук. Секунди! Не! Джестър, внимай какво правиш там, брат. 20. Опитах се да я блокирам, не! Текс, какво правиш на вратата ни, брат? Не! Не! Фак, караха ни последните секунди, не! Живота ми стана ад. Айде! Имаме 10 секунди, пичове! Дръж, има къста драма! Някой да вкара! Айде! Вкарайте ме! Не, да не пада, не! Стига се до овертайм! Е, тук стана много лошо! Ще се стигне ли до драма? До драматична загуба! Само дано не и загуба! Пичове! Не знам какво ще правим, обаче победата ни е нужна! Не бе! Ох, добре, че засече. Аз чакам да извади той къде я шибна. Йес! Браво бе, Джестър, чо! Всички вкарахме по един гол, Джестър обаче вкара най-важният. Взех комон антена, така. И запазваме първото място. Само че гардианите са точно зад нас. С абсолютно еднаква статистика, което е много лошо и трябва много да внимавам. Тъпичо е това, ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви хареса, ако така много харесате. Доставайте коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бори, че гледахте. Бай-бай!